Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния извънреден, изненадващ епизод на Контракоментар. Както виждате зад мен, в изнесено студио и аз да се възползвам от тази опция през горещите летни все още дни, но след малко ще стане вечер. Днес имам изключително интересен събеседник, популярния водещ Митко Павлов, Димитър Павлов. С него, журналист също така, разбира се, с него ще обсъдим някои от актуалните теми, но струва ми се, ще ги обсъдим достатъчно сериозно, но от една малко по-различна гледна точка. Може би, ако щете, дори от гледна точка на хора, които са от едната страна на информационния поток, и двамата с него сме от едната страна, вие сте от другата страна, на другия край, на екраните, на телефоните, на интернет кабела, на Wi-Fi рутера или каквото и да било. Но при всички случаи, ми се струва, че един малко по-свободен прочит на нещата, без тежката, ако щете, дори догматика на каноничното политическо говорене, ще допринесе за това да разширим гледната точка за това какво се случва и, разбира се, ако щете, дори да облекчим някаква степен напрежението. Много обичам този похват, който често се използва в литературата. Когато събитията достигнат до някаква драматична точка, обикновено се появява някакъв виц. Нещо смешно се случва в разказа, в сюжета, на сцената или на екрана, което в известен смисъл сваля напрежението, без обаче да отнема от сериозността на предложения замисловно решение казус. В нашето общество имаме няколко такива казуса, които решаваме в момента. Един от тях, разбира се, това е вълната от насилие и вълната от стрижене. Впечатляващо за мен, дори днес, пътувайки, разбирам новината, че във Видин този път някакъв малумник заключил 4 или 5 дни своята приятелка, тормозил я и накрая и той я остригал. Не подстригал, остригал. С ножица я настригал. Той в момента за щастие е в ареста и се надявам, че ще остане там достатъчно дълго време, за да промени отношението си, начинът по който смята, че трябва един мъж, един мъжкар, един мачо, български мачо, да се отнася към своята приятелка, към своята партньорка, независимо дали са в условията на интимно съжителство, граждански договор, граждански брак или просто са гаджета, казано разговорно. Интимното съжителство също е тема, която ми се иска да обсъда с моя събеседник тази вечер. Обърнете внимание лекотата, с която политиците сами просто създават вицове около себе си. Вече не е не коалиция, вече е интимна коалиция. Вече не е управляващо мнозинство или не мнозинство в парламента, а вече е интимно мнозинство. Не правя паралел никакъв с никаква друга форма, примерно шведска форма на мнозинства. Просто те сами създават вицовете около себе си. И други теми има, които, ако разговора позволи и ако полета на мисълта, моя и на моя събеседник, достигне до тях, ще ги обхванем в днешния извънреден и изненадващ, в лятно изнесено студио Контракоментар. Ето го моя събеседник. Надявам се, че ще имаме достатъчно добра връзка, за да можем да проведем разговора. Митко Павлов, здравей и добър ден. Благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. Чуваме се нормално, нали? Ами аз да ти кажа, изпуснах първата част, може би, от преамбила, защото ме изплю в програмата, ме се включих преди малко на точките. Но няма значение да си изпълнят. Аз поне те виждам и чувам в момента перфектно. Аз също чувам нормално, надявам се. Плюс това, така съм настроил програмата, че да записва няколко възможни канала. Надявам се, няма да блокира компютъра. Аудиоканал отделен, твоя, моя, видеото моето отделно, твоето видео отделно. После такъв микс мога да направя, че ще ти побелее косичка, така бе ми. Не, аз се чуда как не се чуват цикади зад тебе, да, ама няма значение. Цикади? Ще се чуя след малко влак, а може би утре ще се чуе и параход, но за сега е тихо и спокойно, минават коли. Глей са, наистина живеем в изключително динамично информационно време и аз наистина смятам, че един разговор такъв на хора, които са от едната страна на информационния поток наистина, без излишното политическо натоварване, с чувство за хуморно и с уважение, когато говорим по чувствителни теми, разбира се, като малумието да нарежеш приятелката си с макетно нощче, нали, е необходимо. И ми се иска първо оттам да започна наистина. Ти как си го обясняваш това нещо? Оказва се, че ето, ти, например, през 90-те години, в ранните 90, също
заключил приятелката си, завързала за радиатор, поне такава информацията, но сигурното е, че е остригал. Той самия си го признава това, нали? Остригал насилствено. Днес новината, от сигурен съм, че си е чул, нали, най-малкото като журналист следиш на информационния поток, някакъв малумник във Видин също заключил 3-4 дни приятелката си и я остригал. Аз го знам това със сигурност от по проста причина, че следя алтернативни информационни канали в Телеграм, например, и там наистина млади момчета си споделят невероятни кадри на насилие. Невероятни кадри на насилие. Няма да коментирам политическата афилиация на тези групи, но имат ясно стройна политическа идеология всички тези хора. Моя въпрос към теб, въвеждащия в разговора, наистина е как си обясняваш точно тази свръхсклонност на българския мъж да заключи своята партньорка, приятелка, половинка, жена и да я остриже. Това за мен е отвъд предела на моето възприятие за нормално. Ми, не знам да ти кажа честно, в смисъл, това нещо, може би даже няма нужда от коментар, защото е толкова ужасно, че мен не ми го побира къла, честно казано, как някой може да му хрумне подобно нещо да направи и докъде ти си стигнал, не толкова в развитието си, защото очевидно в развитието си до никъде не си стигнал, но докъде си стигнал в някакви дълбини, защото това си е за лекар, нали, цялата история. И за съжаление, явно казусите за лекар са твърде много и не знам, тук вече може би някой от намамените за антрополози социални трябва да говори, да се върне 30 години назад. Нали, не Нойзи, защото на Нойзи не му се разбира много, но... Не, Нойзи е мой събеседник, редовен, ще го защита. Нойзи е много истинчен оратор. Нойзи е изключително добър приятел. Въпросът е, че половината от нещата в разговор аз не мога да му ги разбера, честно казано. И го моля за превод, тъй като аз нямам... За превод, да, превод, точно. Нямам този бекграунд от книги. По някой дали ги е прочел, вярно ли не ги е прочел, след това... Но словесната еквилибристика е на друго ниво. Как да е, де? Тия неща са толкова ужасни, пък за Тити Папазов изобщо не ми се говори, защото изключително много се надявам да не... да му спрат медийните изяви с реване в ефир, след, особено след тази случка, защото този... Значи, човек, какво сам си направи, нали, клишета поговорка. Но тя е изключително вярна. Просто... па да не говорим да се гледаш тия неща и да се смее. По-кофтито е, че на тези хора при публичните изяви се забавляват други хора. В смисъл, те стават модел на подражание. За мен това е по-кофтито. Ама ще задълбавя много, защото може би в основата на всичко стои липсата на образование. Не знам дали на морал или на някакви, може би, доста здрава семейна среда. Защото мога да говоря с клишета, ама те се доказали във времето. Но образование може би. Образование и образование, образование, образование. Не знам какво друго да кажа. Може би и токи, защото ти каза за стрижене, защото тричането е пролетно време. Сега е време за стрижене, явно. Трябва да... Да, да, да. Верно е, че тричането е в друг сезон, сега е стриженето. За съжаление, ако да, ако се плъзнем по тази ценностна система, кавички ценностна система, със те са сигурност... Но в голяма степен са наистина едни и същи хора, това е факт. Но гледай са, от Тити, ако скочим наистина върху тото, към тото, не върху тото, няма да скачаме, ние сме за ненасилие, скачаме за към тото. Те са рекламодател, за тотото нищо лошо. Тото, да, ютубъра Тото, колегата Тото. Колега, моля ти. Аз със самоирония го казах този път. Не, не, мигава се, естествено. Мислата ми е, според мен тук сложният въпрос за отговаряне, знаеш ли какъв е? Аз го разбирам, опита му да на Тото, нали? Опита му да облече маската на... Може и да е искрен, но на мен не ми изглежда искрен, това е моя лична оценка, то е да сложи маската на състраданието и на съжалението, на покаянието. До там, че си е скрил, твърдат хора, нали, които са видяли, аз виждам един празен канал в YouTube, но хората твърдят, че си е скрил, направил си ги е private, направил си ги е частни, нали, само за членове, може би, или за хора, които имат, нали, линк, как се казва, линк към видеото. Всичките. И тук... Това дали е от покаяние или е просто от чисто някакво security, за да не ги репортват тези клипове и самата платформа да ги свали. Виж, имахме казуса с Кевин Спайси. Опазил на Господ, не сравнявам House of Cards с продукцията на Тото, нито Кевин Спайси с Тото не сравнявам. Но тази
не минаваме ли, не навлизаме ли в рисковата ситуация, в която да канцелираме на едро заради една грешка. Пълна диващина е това, което ти разказва. Не по-малко дивашка е реакцията на Тото, нали, който се хили, нали, ха-ха-ха, и после пуска един твит, нали, най-якия епизод, гледайте го задължително, нали. Ти ми, но трябва ли всичко? Изчезна ми за малко, но поне съм накрая чух. Трябва ли всичко? Чу въпроса. Дали трябва всичко да откажем, всичко да канцелираме заради една грешка? Наистина ужасно е това, което Тити е направил, и реакцията на Тото е също не по-малко ужасна, но разбра ми въпроса, да. Да, разбрах перфектно. То въпрос е сега... Тук мога... Не знам какво да отговоря, честно казано, но... Аз не харесвам този човек Тото поради проста причина, че смятам, че много ниска летва. И това ми е проблем, защото този човек е в публично пространство и повлича някаква подрастваща най-вече, защото според мен аудиторията му е хората, които или се занимават с нещо свързано с чалга, и деца. И такова поведение не е много окей, ти трябва да си видеш сметка, че мина колата. Тия деца мина, на какво... да, мина. Тия деца на какво ще ги научиш, какво да следват. За мен това е по-голям проблем при него. Иначе всеки има право за това, има платформи, в които всеки може да прави каквото си иска. Ако искаш, ти отрежи главата, нали? Даже и такива примери мисля, че има. Всеки е свободен да прави каквото си знае. Това е смисъла, да няма цензура. Но пък има едно нещо друго. Това е видеокаст, който ти, ако си изпуснал на момента, ако не си си слушал събеседника, бил си разсеян, въобще не си го разбрал какво говори и така нататък, след това, това нещо, за да се нарежат парчета, за да могат да се рекламират в другите социални платформи и в Инстаграм и така нататък, някой го е изгледал поне 2-3 пъти, някой го е нарязал, след като го е нарязал, го е монтирал, след като го е монтирал, го е качил. Значи тук някой го е гледал поне 4-5 пъти, не можеш такъв олигофрен това нещо да не го забележиш. Другото, което е, то се рекламираше отделно. Аз не бях попадал на този канал, тъй като, нали, човекът не ми е много симпатичен, но за да мога да видя за какво говорят хората, погледнах няколко неща. Еми, то е смърт. Сега от една страна го разбирам, защото той си върви по стъпките на търговските телевизии, в смисъл в името на един рейтинг да набуташ всичките фрикове, които можеш да намериш, защото фриковете се гледат, нали? Това не е само България, то навсякъде е така. Но тук въпросът е, че от фрик до фрик пак има разлика и на теб, и то е субективно. Но смятам, че окей, че си извини човека, затова поне не знам дали е било, но е хубаво, че си извиниш. Такава ситуация може би трябва да си извиниш. Наистина, въпреки че след дъжка чух малко глупаво, тъй като това нещо е преди няколко месеца случило си и ти през това цялото го бустваш, рекламираш като най-смешното нещо, което се случва в твоето студио. Не знам, ако... За съжаление... Това, което казваш, също е... Това, което може да има обратен ефект, да се изкара жертва в момента, а той за мен действително е много ниско ниво и не бива подобни хора да бъдат примери за подражание. Иначе, говоря за публичните изяви, иначе в личния си живот, в частния му случай, може би е перфектен човек. Аз не го познавам изобщо. Работно не съм се срещал с него. Ние не коментираме личността, ние коментираме публичния образ на един човек. А за това, което казваш, това, което казваш, то е важен въпрос, според мен. Аз погледнах, но забравих колко. Ставаше дума за, мисля, че над 100 000 преглеждания на този клип. Съда по моя канал, не по-малко от 40-50% от зрителите са го изгледали от край до край. Нали? Неговите епизоди са също като в контракоментар, нали? Доста дълги, мисля, че над час му бяха епизодите. Това не е важно, не сравнявам в момента. Мисълта ми е, че, значи, да речем, стрелям слепешката. 100 000 души са гледали, от които половината са го гледали цялото. Тоест, видяли са и този момент. Едно 30-40 000 души, минимум, са минали през този момент, в който ти разказва този епизод. Какво говори това за обществото ни? Еми, първо, че е любопитно, поне според мен, защото когато нещо се тизне, гадостите се гледат, са някакво се лъжим. Да. И от телевизия, знаеш, нали, рейтинг се прави с кофти неща, за съжаление. С заглавия, да, с заглавия и с прости неща, да, така е. Но не знам какво значи за обществото. Аз не обичам да генерализирам, защото както и сега този човек го осъдих няколко пъти, крайно пък просто всеки не, греши... Виж, ние не генерализираме. Аз това, което казвам... Да, но това, което аз казвам е, че
Окей, okay, нека да намаля още малко. Нека не са 30-40 хиляди. Нека са 20-30 хиляди души са чули думите на Тити и не са реагирали. Ама не, той имаше и публика в студиото и тя се забавлява. Смисъл, това е по-страшно. Да, аз да. Цялото време казвам, че всеки си мисли, че става въпрос за шега. Аз не знам колко от хората, които наблюдават подобни канали, въобще разбират за какво става въпрос. Но там преди време имаше един... с някакъв спортист, беше просто не си спомням в момента име, който също имаше клипчета за насилие над жена, но това се толерира като модел от 20-30 години, от още от мутренските смисъл. Те... Да. Това е по-кофтито, защото може би това вече се вижда докъде е стигнало като 20-30 години жлюб и те сега са 20-30 годишни тия, които правят тези неща. И тях няма как да ги промениш. В смисъл, да ги промениш само ако изпозатвориш половината с много бързи производства съдебни и да си малко да полежат. Ето сега, това е точката, в която минаваме вече към парламентаризма в България. Очевидно е това, което се случи покрай момичето 18 годишното в Стара Загора и информацията. И видяхме всички една вълна от протести из цяла България буквално. Стигна се до парламентарни действия, променя се закона, променят се хипотезите или състава, не знам кой е правният термин, на трите категории лека, средна и тежка телесна повреда, утежнява се наказанието за лека телесна повреда и опираме до наистина до спора за, то не е спор, до казуса, свързан с правна дефиниция на интимно съжителство. Правна дефиниция на лирическа поезия. Правна дефиниция на любовна поезия. Аз не съм юрист, за теб мисля, че и ти не си юрист също така, но ние сме граждани. Ние сме, често сме обект на правото, а често сме и нали, търсещи право. Така че можем да коментираме и този казус, популярно, публицистично, журналистически, както и да било. Интимната коалиция. Не коалицията, става интимна коалиция. Аз се опитах по този начин да иронизирам в преембюла, както го нарече ти. Твоя поглед, какво се случва около интимното съжителство, така наречено? Мен това ми е много интересно, защото чудих се точно как Бойко Борисов ще успее да го извърти и да ги нахендри, защото той се е доказвал като изключително хитър човек, поне в моите очи, наблюдавайки вече много години житие-битие. И успя, перфектен начин. Деца вика и Магницки сигурно се върти някъде на колело, защото в смисъл ужасно е забавно отстрани погледнато. Аз не знам какво отвътре. Няма, в смисъл, говорил съм си с приятели, които са в парламентарна група или така нататък. В момента всеки трае, което също е забавно до някъде. И не знам, това, което се случва е смешно. Лошото е, според мен, ще има огромен отлив на хората, които би трябвало да се опитват да променят тази държава към по-добро. Отлив на избори, огромен. Аз така си мисля, дано да не съм прав, защото той без това е толкова печално положението, но сега да не бъда толкова черен, защото местните избори идват те и сега. Но... Като казваш отлив на избори, дали не носим обаче и ние, коментиращите политиката, и участващите активно, т.е. през нашия избор, а не през това да бъдем избирани, за мен и ние също отговорни за този отлив по една много проста причина. Ето виж, втория план на това, което обсъждаме в момента, наистина, нито теб те обвинявам, нито себе си по някакъв начин се укорявам за това, но втория план е онази прословута фраза «Всички са маскари». И уви, за съжаление, и не коалицията, която, нали, не знам дали ще приемеш иронията или не, но аз може би още един-два пъти ще нарека интимна коалиция в момента, не коалицията. Те също, те влезаха в предизборната кампания с едно тотално отрицание на отсрещния, на опонента. Тотално. Едните са мафиоти, другите са кръци на литър от, на левче от всеки литър бензин, нали, от джоба на българина. И сега вече всеки един опит да си сътрудничат, нали, по някакъв начин, той естествено ражда в най-мекия случай ирония. В по-тежкия случай, разбираш.
Да, защото аз според мен сега Демократична България са доста по-опитни в сравнение с Продължаваме промяната. Като всяка една по-отделно, аз мятам първо, че Продължаваме промяната трябва да си линчуват пиар експертите, които са наели за тях, още от създаването си и хората, които се грижат за комуникацията им. Това, ако има някъде учебник по сгрешено нещо, мисля, че тия хора, които не ги знам, трябва да застанат на корица. Това ще е уводния урок, да. Според мен, аз нищо не разбирам от политика, нищо не разбирам от комуникация. Говоря като човек, който се интересува от нещо, защото просто ходи, гласува Надявам се и си обаче да не плаща късна. данък. Не те разбрах? Човек, който ходи, гласува и си плаща данъци. А, да, ето, възстанови се. Леко се Да, замръзна картината. Да, мисля, че слушам те, да. говоря от тази трибуна, нямам право да се изказвам по-парещо, просто защото нямам бекграунда, нито съм учил политология, нито имам нещо общо с юрист. Така че просто говоря като съвсем нормален човек, който живее тук. И това е нещо, което мен лично ме подразни, една ужасяваща неопитност и то някаква детинщина, която се стартира. И след това вече, защото политиката е хлъзгава история, за хлъзгави хора до някаква степен или пък за изключително сериозни личности. Но те сериозни личности в момента и по света няма много, пък камо ли в България, говоря за твърда ръка. И затова опираме до хлъзгавината, нали, на чисто някакви търговски взаимоотношения, защото те са си някакви ООД-та, което нормално ли не, горе-долу е така. И когато ти застанеш с тази детинщина и кажеш, нали, ти си враг, ти си враг, в следващия момент ти не можеш някакси да направиш нещо друго, защото няма с кой друг. Другото, което пък че го имаше, нали, един за всички, всички за един срещу руските тук идиощини. Според мен това беше абсолютно логично тези три партии да направят коалиция, най-малкото, защото така очакваха някакви западни партньори техни, а пък и част от хора в тези политически формации трябва да си изчистят името. И това е пътят да си изчистят те името. Това виждам аз. Сега дали е така или не, да знам. Дали пък това нещо ще проработи, дали цената е да се изчистят две имена, примерно, но пък нещо да тръгне и Възраждане да се забрани като политическа формация. Нали, ако това е Това цената, е, окей. между другото, разговора за забраната на Възраждане, той е свързан с тази тема, нали, за цялото съдържание, пакетното съдържание на Тото, на неговия YouTube канал. Сега, аз примерно съм изразявал позиция, че една от сериозните грешки на прехода е това, че ние не разпуснахме със закон БКП. Не да я забраним в този смисъл, нали, да ги вкараме в затвора, въпреки че мнозина от тях трябваше да са по затворите тогава, но минало е вече това време, почти окончателно, със сигурност 30 и кусор години, някаква абсолютна погасителна давност е минала, сигурно за някои от престъпленията, които са извършили тия хора. Но не ги разпуснахме да се преучредят, да влезат на политическия пазар, както влезаха всички останали, СДС-та и така нататък, нали? Да влезат от нула, фреш, един фреш старт. Не им го дадохме, уви, и те затова си останаха, в моята оценка, ретроградната столетница. Но Възраждане е един чисто нов субект. Той е 100% продукт на сегашната система. И Възраждане е, това е в завършен вид всичко най-лошо от политическата ни система, а и дори с земки от чужди политически системи, нали? При това много силни земки. И тук моя въпрос, моята лична дилема е, твоето мнение, какво ще ми е интересно да те чуя. Кой е пътя за противодействие на политическото явление Възраждане, не толкова на Костадинов и на неговите там Цончо, Мончо и не знам кой, Те утре могат да бъдат. явлението. Да, дали това да е наистина по пътя на търсене на репресия, през това, че те са, обявяваме ги там за нещо, каквото и да било, фашисти, нацисти, каквото и да било, или по пътя на стройното идеологическо противодействие с много сериозен елемент на ирония, да изобличиш лъжеца, че е обикновен лъжец, вакциниран до козирката, е против ваксините. Бъкани сметки с евро е против евро. Ходи да почива в Майами, нали, против Америка. Ходи на шопинг в Париж против Европейския съюз. Кое от двете е по-верният път? Ами аз мисля, че репресията само ще доведе до идеологизиране на лидери на всички останали зад него, защото тая ниша псевдопатриотичната в България очевидно работи вече доста години. Нали, появяват се някакви субекти, които я яхат на избори. Нормално има хора, някаква прослойка там, някакъв процент, които винаги ще гласуват за подобни пичове. Нали, малумници има навсякъде, смисъл, така че те трябва да бъдат по някакъв начин да имат и образ и физическо тяло.
но мисля си, че огромната грешка на всичките видове политици, които минаха през тази кампания, реално позволиха на вграждане да вземат тая почетна роля в парламента, защото все пак те са си доста напред. И е това, че по никакъв начин не противостоиха на цялото им говорене и на, може би, най-добрата дигитална кампания, която някой някога е правил, когато имаха Възраждане. Не знам там кой е бил експерта, не знам от изток ли е или е тук локален, нямам представа, но перфектно си свършиха работата и то без много пари, само през социални мрежи с едно изключително хитро прешерване и много, много ясно премерени постове, много ясно къде и на кой лумпен тик, къде да му завъртиш крана. Мисля, това е похвално за мен, просто всичките видове приятели, които имаме по рекламни агенции и дигитални такива, трябва да трябва да изучават, да, това е кейс, как се казва. Да напуснат, те нищо не могат. Кейс стади или стади кейс, нещо такова беше. Кейс стади. Втората мисля, просто трябва да говорят денонощно за това, че това не е така, това не е някакъв такъв вербален факт чек непрекъснат просто, да се бълва. Защото няма, тук българите сме явно... Той, бе, както самия Костя, обърни внимание той какво прави, той набива, той е... Той набива, той да... Това беше България продажническа или какво беше? Доносническа. Не, защото, национални предатели, национални предатели. Той набива наистина. Това е много е умел подход е това. Слушам те. Еми, добри учители явно да има. Очевидно войната в Украйна може би няма да свърши толкова бързо, защото тя като свърши бързо някакви подобни грантове, те ще си отидат естествено по някакъв начин. Но явно ще свършат парите, да. Ще свършат пари. Да, рано или късно. Войната е пари. Войната е пари. То някой печели много от тази война. Някои, вероятно. И това ще продължи сигурно още доста дълго време. За съжаление, аз така си мисля. Може да не съм прав, дано да не съм, защото... Но четейки мнения от хора, които са по-умни от мен, занимаващи се с някакви неща, геополитически и така нататък, не... Или естествена смърт на някой, нали също би довел някакъв край, но това вече влизам във ванга в нещата. А как да е, да мисля, че на този човек просто трябва да се противостои с говорене и то с много ясно говорене, абсолютно по негов тертип. Просто ако щеш да извадиш, имаше преди години, как се казваше, имаше един човек в ГЕРБ, който ходеше непрекъснато, обясняваше някакви неща, пише Facebook статус и даже му бяха забранили да пише Facebook статус и с една китара се мърдаше изнета. Депутата и Тома Биков. Да. Тома Биков, да. Тома Биков, той способен, според мен е абсолютно способен на подобни дела. Меташ го отпред с говорене същото и такива още 3-4 и няма. Просто не знам как иначе. Защото другите казват да не падаме на нивото. Ама батко, той е трета политическа сила, какво да не падаме на нивото? Утре ще спечели. То ние трябва ние да драпаме нагоре, да стигнем до това ниво, трябва общо взето. Прав си, да. Къде да падаме до нивото, като той е трета политическа сила? Абсолютно си прав, да. Нещо ти този човек просто е супер хитър и той не е глупав, както предшествениците си в това поприще нали, псевдонационалното, което взе като ниша, защото другите не бяха, нали, та единия ходеше, биеше някакви продавачи по клек шопове, нали, несериозна история. Нали. Този е... студенти в надпис, да. Този си има път и посока и си ги следва. Ето бе, нали, виждам, ясно... изнесъл е... Реч пред АФД, пред германските, там Алтернатива за Германия, на техния конгрес е произнесъл реч. Аз съм си поставил за цел да издиря, сигурно има някъде, ако не на превод, то поне на немски, да ще издира, ще изуча. Речите трябва да се изучават на такива хора. Виж колко естествено от Костадинов в главата ми някак наху образа на Ваня Григоров. Не знам защо, но така ситуационно и като асоциация също. Ваня Григорова произнася една култова вече фраза. Според мен тя трябва също да остане в така, историческите анали на българската политика. Не съм сигурен, че ще възпроизведа дословно вярно, но смислово със сигурност няма да избягам от така далеч от истината. Софиянци, София трябва да е гостоприемна за софиянци, а не за чужденците, дошли да пият по една бира през уикенда. Мисля, че това е. Ако да, преведем това на малко по-прост език, означава софиянци, вие трябва да се чувствате в София като на гости. Аз така си обяснявам нейните думи. Имаше много хубав графит, нали, ходете пеша, да, с една друга страна, но те да не ще стане много сексиско. Ходете пеша, да. Много, просто примери адски много.
Всъщност, другото, което се замислих през тази фраза, защото наистина това е един много такъв... Понякога чух се да казвам, нали, като изпадна някой политик в тази ситуация, чух се да казвам, ето Тити, той не е баш политик, нали, бил е кандидат за кмет на София, но нали, ситуацията, чух се да казвам, е много опасна. И аз съм попадал в такава, за щастие не е много тежка. Нали. Но всеки има такива ситуации, нали, чух се да казвам. Та, нали, това да кажеш на софиянци, че София трябва да е гостоприемна за тях. Нали, но другата концепция, виж каква е. Значи тя с лека ръка, влизайки в надпреварата, това е, нали, предпоставям въпроса, мотивирам въпроса, ти ще ми кажеш дали си съгласен. Влизайки в надпреварата за кмет, тя казва, че на практика ще извади София от туристическите дестинации на Европа. Тя казва, че не иска София да е като Берлин, или като Пилзен, или като Прага, където хората отиват. Чуваш ме, нали? Чуваш ли ме? Чувам в момента, чувам те. Замръзна ми просто образът и звука изчезна. Сега те чувам. Еми, да, заради връзката. Казвам, че с едно изречение с лека ръка Ваня извади София от туристически дестинации. Тя казва, София не е Прага, София не е Пилзен, София не е Бърно, София не е Берлин, София не е други градове, в които хората отиват, за да пият една бира през уикенда. Аз ни драматизирам или наистина тя не разбира какво говори в този смисъл, тръгвайки да се преварва за шеф на най-главния човек в София? Не, тя може би имала предвид, че в София хората идват да пият ракия, но не го е назовала. Тъй като просто от бира няма толкова да спечели самото заведение. Може би това е смисъл към ресторатори. Да, да, да. Да, като викаш като един синдикалист, тя се грижи повече за... Да, разбира. А за това ли искам в листата? Да. Един приятел, който изключително много я харесва като жена и винаги си, когато... защото събираме от време на време, гледаме новини, нали? Има някаква такава извъртена... Чакай, вие това ли правите, като се съберете, гледате новини? Не, слушай, то, с него специално си имаме традиция. Примерно, гледате новини. Там, по традиция гледате новини. Правим някаква салата и стоим и гледаме новини и ги разсъждаваме. И после го спираме и се пуска някаква музика. Но имаме такава традиция. Примерно един път в месеца събираме и гледаме новини. Гледаме паралелно абсолютно всичките видове новини, като се щрака канала, за да гледаме подредба. Това много се ни е забавлял. Но той примерно, като види добре тази дама, той я мютва и стои я гледа и вика, батко, много красива жена. И стои просто я гледа. И това е. Добре. Значи викаш, спира и звука, нали, да не говори. И... Но, добре, окей. Вижте, аз мисля, че това е границата, на която трябва да спрем. За да не е, иначе отиваме в една по-тежка категория. Да, в смисъл, комплимент наистина, хубава жена, факт. Новините. Казваш, събирате се с приятели, правите си салата и гледате новини. Това е... Не, това на шега. Смисъл, случвало се. Просто имаме такъв лав, специално с един приятел, да се видим на едни бързи новини, нали? Защото сме си съседи и това означава да пием по-напред. Не, аз се хващам за тази част от твоя разказ, която е свързана с това, че гледаш съдържанието. Аз имам усещането, че в смисъл, моето усещане е, че редакторите, тези, които подготвят новинарския блог, те са инсталирали някакъв spyware на телефоните на техните конкуренти. Понякога то е огледално, ама огледално, разбирай, огледално, разбираш ли? Пускам на едната... Да. Продуцентите на новини непрекъснато се мешат между едната и между другата търговски телевизии, така че то е нормално. Да, разбираемо, да. При такова текучество. Не само и водещите, много, по едно време много често сноваха между едната и другата търговски телевизии. Да, да, въпрос на карта, деца каза. Смисъл, то човек работи за пари, нормално е. Всеки е на трансферния прозорец. А имаш ли отношение към голямата софийска демократична дясна драма за местните избори? Никакво, защото смятам, че там трябва да има някаква генерална промяна, обаче смятам, че това, което се случва в интимната от теб наречена коалиция, ще изиграе лош шега в София. И това е за съжаление. Наистина. Защото аз изключително много се дразня, нали, това ми е някакъв лайт мотив. Това ме вбесява. Не може да живеем в толкова мръсен, гнусен и разбит град, който има немалък бюджет всъщност. И толкова да се... Не знам дали толкова се краде или всички са толкова прости, дето им се възлагат поръчки, не могат да ги изпълнат или няма хора наистина. Не знам. Мисля, хора могат да се внесат. Другите държави внасят хора. Но имам предвид, за да се свърши дадена работа. Не просто си ги внасяме за дете гледачки. Но смятам, че това ще изиграе лош шега, честно казвам. А иначе драмите между така наречената софийска десница,
Това са си някакви вътрешнозаводски глупости. Просто хората имат плитка памет. И сега Вили Вилков, той беше първият, който беше подкрепил, ако не се лъжа, Фандъкова. Така че... То тогава там е спорен този въпрос с подкрепата, но да, факт е, че Манолова игра срещу Фандъкова на втори тур. На първи тур тази градска десница, така наречена, имаше своя кандидат, архитекта Игнатов. Това е така. Сега доколко той беше удачната кандидатура, е един отделен въпрос, разбира се. Цялата тази свинщина помнише сигурно с приятелката му, нали, снимките на неговата приятелка, която една, един трибуквен сайт, нали, публикува. Обаче, виж... Това е навело изборите, защото хората, които живеят и гласуват София, те не са потребители на подобни сайтове. Или поне не чести потребители на подобни сайтове. Не нарочно влиза да четат подобни сайтове. Да, всъщност ти си прав, че... Аз не говоря такова, нали, високопарното ние и те. Обаче все пак образование, пуста работа да му се не видео. Смисъл, то в един момент наистина... Не, аз се замислям, че тази... Тя си беше доста гнусна атака в крайна сметка. И сега момичето се снимало насам-натам, нали, или някой там е снимал, после и публикува публично снимки. Това е гадна история също. Не по-малко гадно от това да устрижиш приятелката си, когато, нали, тя спре да те харесва вече. Нали. Но както и да е. Но тези хора наистина, те не се демотивират, а обратно те се мобилизират, когато техният кандидат, нали, попадне в пик. Аз съм сигурен от това нещо. То е гнусна история, гадно е за преживяване, но мен лично би ме мобилизирало, ако пик плюе по някого. Нали. За мен това е един от критериите, че може би трябва да се замисля за това, което този човек казва, ако видя, че пик и подобни на пик го плюят. Нали. Тогава по-сериозно е една идея, по-сериозно гледам на него. Но през примерно новия областен управител, дамата, която сега е областен управител на София, и възобновения разговор, нали, не знам дали си проследил, деактуваха, вече не е публична, е частна държавна собственост. Нали, тема. Да, вчера мисля, че беше новината, не е важно. Тази тема стои. От една страна имаш, нали, тази тема, нали, за миналото, от друга страна през Терзиев и Лилков имаш другата тема, нали, за също това минало. Друг поглед върху тази тема. На мен това ми е една идея по-шизофренно. Значи или си, нали, твърдо на едната позиция, или си твърдо на другата. Или пак аз съм прекалено претенциозен и чувствителен. Ами не, то това тъпото, че повечето ми познати, които са десни като виждане, го смятат. В смисъл Терзиев като лоша идея. Най-малкото точно заради липсата на лустрация в България. И това, че не всички сме имали равен старт. Нали? Махаме човека, какво е постигнал. Човек е постигнал изключително много благодаря на себе си, но може би старта не е бил толкова равен спрямо други хора. То това беше някаква тема, която се загадна. Сега вече има някакви опорки, които се появиха, ама те не вършат работа в разговора. Но не, ти си прав до някъде, да е малко шизофренна историята, но става все по-наясно. Да не говорим, че уж трябва сме в кампания, пък какво става? Верно, лято е, всички са... Рано е още. Рано е, реално е рано. Иронично, но и реално е рано. И по двата начина можеш да ме тълкуваш, ако искаш. И ирония, нали, рано е. Има 2 месеца реално, смисъл. Но всъщност да, 29 октомври президента ги назначи, да. Ще почнат разговорите и ще, и ще се знае, думата лустрация ще се употребява на ден по 200 пъти. Но мен ми е по-интересно чисто популистки дали ще опъне един кран и разкара паметника за 2 часа. Това ми не, е аз много... знаеш какво мисля. Аз съм, за съжаление, аз съм пъклено черноглед, може би заради някакъв, ако щеш, дори такъв житейски опит на трупа, но аз мисля, че тук ще видим тепърва БСП как ще направят всичко възможно, дело върху дело, върху дело, върху дело, но и да шиканират това решение и да го осветват колкото е възможно. Това е тяхната стилистика на БСП. Те са царе на номенклатурните административните глупости. Те са измислили, дето се вика БКП-то, са измислили, нали, бюрокрацията, общо взето. Добре, Пеевски също. Малко разхвърлени са ми темите, но общо взето, нали, това ми е идеята в главата, да обсъдим максимално различни теми. Пеевски се връща на сцената след цялата 2013 и 2014 година, 400 и кусор дни протести. Връща се по-бял от всякога, по-конституционалист от всякога, по-депутат от всякога. Виж колко е свръхактивен. Ти как го това нещо процесваш? Ми не знам, мен също това ми беше интересно. Аз си мислих, че той ще се скрие.
Особено и след нещата, които се случиха. Но аз, за съжаление, не съм много наясно. Човек, като попадне санкции Магнитски, освен че не може да открие извинявай, банкови сметки тук, там и там, какви са другите санкции, които той търпи чисто... Е, на практика това са, сега, може би зависи от степента и от мащаба и обхвата, нали, но плащанията ти са много сериозно ограничени, банковите ти операции са много сериозно ограничени, от това означава, че целият ти бизнес на практика е подчинен на това откъде, в каква валута можеш нали, да платиш нещо и най-просто обяснение е, че това е сериозен икономически удар по бизнеса. Нали. Ти го открадват, но ти вързват ръцете. Ето Русия, нали, руските олигарси, нали, техните запорирани сметки, арестувани сметки и така нататък. Нещо такова предполагам. Да, ами, значи то тогава това е отговор на въпроса, защо е тази активност, нали? Защото няма какво друго да прави човека, викаш. Надявам се, не прекъсвам. Изчезна ли ти някакво? Казвам, защото няма какво друго да прави човек. Аз... Ами, не, че няма какво друго да прави, просто човек трябва явно се опитва да си развърже някакви неща. Не знам дали това е цената или не. И мен лично ми е любопитна тая проактивност. Аз, честно казвам, мислих, че просто ще се отдръпне. Ма не. Не. Той си го каза. Никой не обърна внимание на това нещо. То остана да виси от тогава, нали, като отлетяло в ефира информационно събитие в пространството. Той си го каза през 2014-та, мисля, че беше на изборите на пресконференцията. Каза, дали ще ми се извините след време, като дойде, нали, като дойде този момент, нали, кой ще ми се извини тогава? Ето, дошло е времето явно да му се извинят в парламента. Левски ще играе без публика заради събитията, които се случиха в Скопие. Там, с това да завършим разговора. Аз съм фен на Манчестър Юнайтед. И с това мога аз да съм фен на Ливърпул. Аз съм фен на Ливърпул. Добре, да приключим с това. Да. Един добър финал на опита ми да плъзна разговора към темата за балканския, в частност българския футбол, завършва с това, че и двамата сме фенове на английски отбори. Да. Добре, благодаря ти. Нещо важно пропуснах ли в целия разговор, което ти е направил впечатление през седмицата? Ами не, аз по-скоро, тъй като нямам никакви журналистически претенции, аз знаеш, че винаги съм акцентирал на към по-леки теми и към по-големи идиощини, но не. Може би кофти акцент е, който трябва да говорим по-скоро с черно чувство за хумор, че е топло и не става за тричане, а става само за стрижане, защото просто... Да, жегата, да, жегата, така е. Аз сега виж колко пъти си такова, защото съм... Ти къде си, че каза влак? Не съм сигурен дали беше влак. Чух някакво свиране. От Волос ли? Чакай, не, че аз те загубих. Още съм на път и като стигна ще ти кажа къде съм. Сега не знам къде съм. Спрях, за да направя епизода. Извинявай, тогава. Добре. Не, няма проблем, не го крия. Просто наистина не знам мястото къде е. Мога да ти изпратя после геотак. Не, лигава се стига. Приятна почивка. Благодаря ти много. Митко Павлов, аз благодаря. Водещ, радиоводещ от кухнята, точно така, а иначе може да го слушате в ефира на Magic FM. Благодаря ти много, наистина за това участие. Чао за сега. И аз ти благодаря. Приятна почивка. Чао. Чао. Приятели, това беше днешния извънреден, надявам се, изненадващ за вас епизод на Контракоментар с един изключително интересен събеседник. Наистина ви предлагам да, когато карате кола из града, пускайте си Magic FM да го слушате сутрин. Човек се чувства за хумор. Човек се чувства за хумор и човек с отношение към политиката, а неговото отношение към случващото се в България го чухте в този извънреден епизод на Контракоментар. Приключваме за днес. Лека вечер ще ви пожелая след малко, въпреки че тази гъста орехова шума зад мен и тези штурчета, ако ги чувате и така нататък. Всеки има нужда от почивка. Почивайте и вие, разбира се, но бъдете активни на канала на Контракоментар, т.е. споделяйте видеото, слагайте лайкове, пишете коментари, лайковете, ако ви е харесало съдържанието, разбира се. Пишете коментари, абонирайте се за канала. Колкото по-активни сте, толкова по-голяма е шанса YouTube да предложи съдържанието на Контракоментар на по-широка аудитория, на повече хора, които още не са гледали Контракоментар.
Вашата подкрепа, знаете, че е изключително важна и проектът не изчезва, не слиза от ефир, не слиза от YouTube. Благодарение на вашата подкрепа единствено и аз, разбира се, съм ви благодарен за това. Тя може да бъде оказана по различни начини, тази подкрепа, през Patreon, през PayPal, през YouTube опцията, membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat, активна е докато гледате епизодите на живо, и Super Thanks, тя е активна, когато гледате епизодите на запис. Мои партньори и рекламодатели са Геосен, място за европейско художествено кино и място за място за почивка дори ако щете, тъй като сега тече тяхната лятна програма Летен кинодвор, а от 1 до 17 август тяхната програма Кино за пътешественици. Тоест, сега докато гледате клипа техния рекламния, си запишете техния уебсайт g8cinema.com, разгледайте го след това, след края на този епизод. Изберете си някой филм и може да прекарате 2 часа приятно в прохладна атмосфера вечер, гледайки филм под открито небе, художествен, европейски, независим филм под открито небе. Има и български, защото България е в Европа. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, ако искате. А разбира се, ако наистина имате желание, може да подкрепите и Таня Станева, и нейния, и на нейните колеги кинофестивал ОКО. В раздел Community на YouTube канала на Контракоментар ще видите анонса. Има картинка с плаката на кинофестивала и описание за това как може да участвате като спонсори, като дарители за провеждането на тази годишния четвърти поред кинофестивал ОКО. Откриването на този кинофестивал ще бъде с впечатляващ документален филм, който проследява на практика целия военен ход от 2014 до 2022 година. Така че, ако искате, обърнете внимание и на това. Ето ги Г8 и веднага след това се разделяме. Това бяха Г8. Това беше всичко за днес. Благодаря ви, че бяхме заедно. Посред бял ден ви казвам лека вечер и късмет. До утре или най-късно до понеделник.